За всички пички с големи, малки, средни, всички. Пици, пирушки, чувствал се от това. Чао. Зови се ли вижте? Аеробика на зъбите, моля центровка на халака, цигулка на коремчето. Царабайшо, витаминейшо, АБЦ, капка за сърце. О, метала кукурица, най-лепшия европски унискана за дарма, Майкъл Джексън, Рики Мартин, мой брат Ранет. Да, бе. Секс витамин. Абзарска виагра, а потом текст on the beach. Чака, чука, лоте, тука, часовника, штрака, кочана ви чака. Дървичка, тръпач, между краката, голям играч. Децата почват, майките купуват, бащите пащат. Зърнато на Памел Андерсон. Кочан на Зиц. Полметрова. Трова нормо. Salvation, Sony PlayStation International. Aerobication. Отдалече парят гаджета, се барят и са вкусни като мамени усти. Сезам отвори се. Оригинална царевичка с бандерол. Чака ръка бум, царевичка с лукум и до вечера секси бум. Японската жълта магия, италианското злато. Чао. Чао. Кочан на Майк Тайсон.